Започва нашия Facebook Live с професор доктор Асен Дудов, началник на клиника по медицинска онкология в Аджиба Сити клиник Младост. Преди да му дам думата, бих искала просто да напомня на нашите зрители, че могат да задават своите въпроси и по време на лайфа. Ние ще се опитаме да отговорим на всички въпроси, които сме получили. Здравейте, професор Дудов. Здравейте. Аз само искам да добавя към аудиторията. Представихте ме на всички, които ни гледат, че работя в сферата на лекарственото лечение, наричам по традиция химиотерапия на злокачествените солидни тумори, вече 31 години. И един от най-важните и, за съжаление, най-честото от тях е рака на млечната жлеза, където, разбира се, също всеки ден имам пациентки. Работя в Джибадем Сити клиник Младост, където извършваме това съвременно лекарствено лечение от всички възможни фармакологични класове на пациентките с рак на млечната жлеза. Извършваме диагностика, тяхното проследяване, за да бъде пълен и завършен процеса на лечение. Ще се радвам, ако имате някакви въпроси, които да зададете към мен. Добре, професор Дудов, ние всъщност получихме доста въпроси и предварително в обявеното ни събитие. Ще започнем направо с тях и ако има по време на събитието също така въпроси, ще ги задаваме своевременно. Първият въпрос е: здравейте, имам открит карцином на дясната гърда. Интересувам се от второ мнение за взимане на най-правилното за мен лечение. Как може да се случи това във вашата клиника? Открит карцином на млечната жлеза, ако е карцином, разбира се, не трябва да се ограничава само до картината, която е намерена или на рентгеновото изследване на млечните жлези, което жените познават под името мамография, нито пък само чрез ехографията на млечните жлези или чрез някакъв друг метод. За да говорим за пълноценна диагноза и оттам вече да се изгради второ, защо не и трето мнение за лечение, трябва да имаме първо, разбира се, рентгенологичната картина, второ да се извърши биопсия на млечната жлеза, която да ни даде три основни показателя. Първият е дали имаме наистина наличие на злокачествен тумор и каква е неговата хистология. И изключително много важно е да се знае от всяка жена, която има злокачествен тумор на млечната жлеза, че трябва да се изследват хормоналните рецептори и един показател, наречен HER. Това може да стане с биопсията веднага след като бъде поставена диагноза от някоя от визуалните изследвания, мамография, ехография, ядрено-магнитен резонанс, който е златен стандарт. И тогава вече на базата на тези показатели може да се изгради лечебната тактика. Така че на този въпрос аз по-скоро искам да отговоря с тази последователност, да се извърши биопсия, опитен патолог да каже каква е хистологията на тумора, евентуално да се прецени неговата бележна активност, която ние наричаме пролиферативна активност, да оцени наличието на хормонални рецептори и HER, и тогава вече онколога може да прецени дали да се провежда химиотерапия с последваща операция, дали да се премине директно към оперативно лечение и съответно какъв да бъде обема на оперативното лечение. Разбира се, след оперативно, в зависимост от находката, би могло да се наложи тогава, а не преди това да се проведе химиотерапия. При някои жени, както ви казах, освен изследването на хистологията, резултата от хормонални рецептори показва, че те трябва да приемат и хормонална терапия, която обичайно е 5 години и е различна в зависимост от възрастта на жените и някои показатели на тумора. А при тези, които са HER-позитивни, това е третия показател, за който ви споменах, се налага включването и на биологично лечение,
което помага за тяхното лечение, както предоперативно, така и при жените, които са оперирани, за да се получи контрол върху болестта. Така че, за да се даде второ мнение, трябва да имаме всички възможности, за да изградим изобщо мнение за болестта. И пак казвам, не само картинка, а задължително биопсия на млечната жлеза, която да съдържа достатъчно тъкан, позволяваща на патолозите за тези маркери. Най-често това става с широка игла, това е така наречената кор-биопсия, която изважда по-голямо количество тъкан, не с тънка игличка, както се правеше преди повече от 15-20 години даже, и тогава се наричаше метода цитология, т.е. изследване на единични клетки. Така получаваме парченце тъкан, което дава възможност за тези маркери. Благодаря ви, професор Дудов. Вторият въпрос, който получихме: майка ми почина от рак на млечната жлеза. Може ли в България да се изследвам генетично и да предотвратя това заболяване и при мен? Аз ще започна малко отзад напред. С изследване и с някакви мерки заболяването не може да се предотврати. По-скоро отново искам да напомня на всички жени, че е важна ранната диагностика. Когато заболяването е хванато в най-ранен стадий при профилактичните прегледи, тогава излекуването в огромен процент от жените е гарантирано. Така че една жена, която се грижи за себе си, която всяка година полага усилия, за да може да провери състоянието на своите млечни жлези, дава възможности наистина за едно преодоляване на болестта и, както казах, в основния брой от случаите при тези най-ранни злокачествени тумори, тяхното излекуване. Аз затова не се и притеснявам да използвам думата рак, ясно и отчетливо тя да се произнася, а не различни заместителни думи, да се казва само туморно заболяване или онкологично заболяване. Първо, те не са точни. Тумор е всяка подутина в човешкото тяло, така че това не говори нищо. Трябва ясно да казваме името на болестта, защото има с какво да я преодолеем напълно. По отношение на тестуването, което има логика в това човек да иска да знае дали е застрашен от нещо, по-скоро аз апелирам към пациентките, които вече имат такова заболяване, да се тестуват за брака мутация. Правилно е, разбира се, да се казва с буквите на английски BRCA 1/2, както се изписва, но брака е навлязъл и в англофонската аудитория, навлязъл и в разговорния език в България. Това е един ген, който, ако се позитивира, че има мутация, дава вече едно по-голямо внимание към сестрата на една такава жена, дъщеря й, майка й, ако има такава, и ни дава информация не само за рака на млечната жлеза, но и за това, че нейните близки по права линия имат висок риск от рак на яйченците. И ако профилактично опериране на рака на млечните жлези е абсурдно в 2020 година, тъй като то не води до ефект, рискът от развитие на рак на яйчника, който също е доста висок, би могъл да се предотврати, като яйченците се премахнат при застрашените роднини, когато жените обикновено след около 40 годишна възраст вече са имали своите репродуктивни желания, ако са пожелали да имат деца, и следва профилактично да се отстранят. Добре, преминаваме към третия въпрос. Баба ми има рак на гърдата, тя обаче не желае да направи операция. Може ли да пие тамоксифен и това ще помогне ли, естествено не да премахне, но поне да спре растежа на рака? И добре ли е
като цяло да приема този медикамент? А, Това е един проблем, който се среща не съвсем рядко, особено при много възрастни пациенти. Нормално е те да се притесняват от оперативна интервенция. Операцията и при млади хора си е притеснителна, пък и всеки, разбира се, има различна степен на кураж. Понякога по-възрастните хора чисто житейски са така по-примиренчески настроени, не до там мотивирани да преминат през едно или друго лечение. Така че би трябвало те да бъдат окуражени, ако нямат сериозни противопоказания, ако са имали инфаркти, прекарани инсулти, заболявания на кръвта. Разбира се, тогава една операция трябва да се обмисли дали е най-редното или друг метод за локален контрол. Но когато един възрастен човек, една възрастна жена, а между другото не само жените имат рак на млечната жлеза, а и мъжете, макар и много рядко, и това не трябва да се забравя. Един възрастен човек, ако няма противопоказания, е редно да бъде посъветван, убеден от най-близките му хора, които да му вдъхнат кураж, да се подложи на оперативна интервенция. Но ето сега това, което споменах. Ако не е извършена иглена биопсия с широка игла, с която да се получи резултат дали има хормонални рецептори, ние няма да знаем дали този злокачествен процес би се повлиял от тамоксифен или не. Позволявам си да говоря открито, казвайки думата тамоксифен, името тамоксифен, тъй като то е непатентното международно наименование, така че не правиме реклама на лекарство. И ако тази жена няма хормонални рецептори или има тяхна много ниска експресия, тогава няма да очакваме резултат. За щастие това е много рядко и ако жената наистина категорично не желае да се оперира и има положителни рецептори, тя наистина може да забави болестта за дълго време. Ние имаме една пациентка, наистина в много достолепна възраст. Тя е вече 98 има навършени години, която от 4 години само на хормонална терапия задържа своето заболяване. Тя не желае по редица причини да се оперира. Наистина тя и с по-деликатно здраве поради съпътстващи заболявания, макар че за тая възраст бих казал пренебрежими. Те са този букет ние го виждаме при хора вече на 60 само години или повече, но така или иначе жената е с стабилна болест, но при нея имаше проведена иглена биопсия, широко иглена биопсия и доказани положителни хормонални рецептори. Има и една друга възможност за локален контрол на рака на млечната жлеза. Тя представлява лъчелечението на засегнатата млечна жлеза. Ако пациентката по медицински показания или собствено желание няма как да бъде извършена оперативна интервенция, млечната жлеза може да се подложи на лъчелечение, което с съвременната техника, особено тази, с която ние разполагаме, тя е синхронизирана с дишането, пази сърцето, пази белите дробове, би могло да се постигне заедно с хормоналната терапия наистина години наред дълъг контрол. Но все пак става въпрос за много възрастни пациентки. Тук не трябва да се подвеждат по-младите жени, които ни чуват или които биха получили тази информация. Това би могло да бъде средство на избор само при една много тясна подбрана група пациенти. Добре, благодаря, професор Дудов. Един въпрос, който получихме в момента. При установена остеопороза след 2 операции от рак на млечната жлеза, проведени химиотерапии, лъчетерапии и хормонотерапии с 2 медикамента, няма да ги назовавам, просто защото не са генеричните имена. Какво е следващата стъпка при лечение, вече при установена остеопороза и след 2 операции на рак на млечната жлеза? Какво бихте препоръчали? Вероятно въпрос е какво бих препоръчал като хормонална терапия. Да.
Ами вижте, Продължавам. зависи колко е засегнат скелета. Наистина жените са по-склонни към развитие на остеопороза. Това е значително намаление на костната плътност, тъй като думата малко се използва не винаги в точния контекст. Дори намалената костна плътност, която може да бъде остеопения, не означава остеопороза. Остеопороза, тази тежка наистина загуба на калций от скелета, трябва да се оцени на апарат, наречен DEXA, и хубаво е това да стане в реномиран център, какъвто е, например, специализираната болница по ендокринология, която се намира в сградата на Майчин дом. Там апаратът е контролиран наистина по международни критерии и може точно да получите отговор за това колко е намалена костната плътност. Ако наистина сте стигнали до остеопороза, което не е изключено, тогава колегите могат да ви включат на лечение с една изключително ефикасна, много модерна, много лесна терапия с биологично лечение. Аз ще спомена неговото малко трудно за произнасяне непатентно име денозумаб. Иначе той има едно много хубаво, поне на български се асоциира с един от сезоните име. Хубавото е, че тази терапия е абсолютно щадяща за органите и тъканите. Тя много добре контролира тази тежка загуба на костна плътност, наречена остеопороза, и се прави само 2 пъти годишно подкожно. Тоест, буквално лечението е за секунди 2 пъти годишно. Протоколите за това лечение се правят от колегите ендокринолози, ако установят документирано, че имате остеопороза, както и от колегите ревматолози, които също имат право, това са двете специалности, които имат право да правят протоколи за такова лечение. Ако вие сте имали 2 последователни тумора, т.е. ние го наричаме това метахронни, т.е. отделно възникнали тумори, или просто рецидив на първия тумор, трябва да се оцени риска в конкретния случай при вас, който е на базата на това дали имало ангажирани лимфни възли в подмишницата, колко голям е бил тумора, колко бързо се е делял, бил ли е хер позитивен, не е ли бил. И тогава вече, ако се прецени, че наистина във ваш интерес е да приемате хормонална терапия, тя ще бъде успоредно с едно такова лечение, което предпазва скелета от неговото по-нататъчно нарушаване. Добре, преминаваме към следващия въпрос. Как се определя стадия на заболяването? Отличен въпрос. Така, поздравявам този, който го е задал. Аз с риск да стана досаден, искам да кажа още веднъж какъв е въобще реда на диагностика и оттам да стигнем до стадия на болестта. За съжаление виждам пациентки, виждам жени, които се вижда една картина на туморно образование в гърдата, без понякога дори и с иглена биопсия да се докаже, че е карцином. Те биват оперирани веднага, понякога в локално напреднал стадий, и това, за съжаление, не е най-доброто, което може да им се случи. Като капак на всичко, те не само, че биват оперирани, а не биват и стадирани допълнително, което се извършва по няколко начина. При всяка пациентка с подозрение за рак на млечната жлеза е задължително да се проведе скенер с контрастиране, който ние наричаме компютърна томография, и тя се извършва на гръден кош и коремни органи. Разбира се, млечните жлези трябва да бъдат също отлично оценени, както с това, с което е доказан карцинома, да кажем мамография или ехография. И аз бих препоръчал при всяка една пациентка да се провежда и ядрено-магнитен резонанс на двете млечни жлези и подмишници и едва тогава да се преминава към оперативно лечение. Тогава е ясно стадия на болестта, дали тя има разпространение някъде в тялото, дали има разпространение в подмишницата, за да може и хирурга най-точно да се ориентира как да оперира. А ако процесът е локално напреднал или излезе, че жената е хер позитивна дори с малък тумор,
тя задължително подлежи на предоперативно лечение с химиотерапия и биологична терапия. Добре. В тази връзка, професор Дудев, може би следващия въпрос е доста логичен. Каква е последователността на прилагане вече на терапевтичните методи за лечение? Да, ами когато една пациентка е преминала през оперативно лечение, през лъчева терапия, ако това се налага, тъй като, да кажем, е имала разсейки в подмишницата, които са премахнати по време на операцията. Или друго, е запазена гърдата, тъй като все повече, за щастие, се извършват органосъхраняващи операции или така наречената консервативна хирургия. Това, разбира се, често пъти с един много добър козметичен ефект. Задължително такава пациентка трябва да проведе и лъчева терапия, тъй като съществува повишен риск от връщане на болестта в оперираната частично гърда. И ако не е проведена химиотерапия и хормонална терапия преди това, т.е. тумор е бил малък, не е имал наличие на хер, което се изследва, тогава пациентката се преценява дали следоперативно трябва да проведе химиотерапия и евентуално хормонална терапия. Кога това е необходимо? Необходимо е при жени, които са имали установени разсейки, които ние наричаме метастази в подмишничните лимфни възли. Това са така наречените аксиларни лимфни възли, които често пъти, когато не се поясни какво е аксиларни, пациентките се притесняват, че е нещо много лошо. Аксиларни значи подмишнични, така че дори и само един да има, дори с минимално засягане, пациентката вече е кандидат за химиотерапия. Ако пациентката е хер-позитивна, дори без засягане на лимфни възли в подмишницата, тя трябва да проведе следоперативна химиотерапия. Ако туморът е над 2,5 см, задължително, разбира се, също се провежда профилактична, наречена адювантна химиотерапия, а всички жени, които имат положителни хормонални рецептори, след химиотерапията, не преди и не по време, след химиотерапията провеждат и хормонална терапия, която най-често е 5 последователни години. Разбира се, в този период искам да вметна, че активно пациентите трябва да се проследяват. Наистина, понякога стадирането е едно предизвикателство, тъй като може да има различни въпроси, когато се извършва скенера на тялото или някои от другите образни методи, тъй като пациентите боледуват и от различни други болести, били са подлагани на различни други операции и ако има някоя зона, която да води до въпроси или промени в организма от други заболявания, би могло да се приложи и хибридно изследване с изотопи, наречено PET скенер, като 5 искам да подчертая, че не означава цифрата 5, защото често пъти пациентките се заблуждават, казват искам 3D, искам 5D, тук не става въпрос за стереокино, а за съкръщение на наименованието. 5 означава позитронно-емисионна томография. Това е един изключително съвършен метод, при който се инжектира едно много малко количество радиоактивна захар венозно. Тя се разпределя в организма, в местата на най-завишен метаболизъм и ни показва дали една промяна, която се вижда иначе, е метаболитно активна, т.е. там се натрупва тази захар, и дали това натрупване отговаря на злокачествено разсейване или е от друг характер. Така или иначе, обобщено, пациентките трябва да бъдат отлично стадирани преди операцията, допълнително проследявани в процеса на тяхното лечение, който най-често в съвременното лечение е първо предоперативна химиотерапия с или без биологично лечение, в зависимост от това дали те са хер-позитивни, оперативна интервенция, която най-често след първоначално проведена химиотерапия е консервативна, запазва млечната жлеза, с последващо лъчелечение и 5 години хормонална терапия, съобразени индивидуално при болната.
Добре, следващия въпрос всъщност беше точно кога се прилага хормонална терапия и колко време трае тя, но мисля, че отговорихме на него. Ам, Продължаваме нататък. Щом съм лекувана за неметастатичен рак на гърда по-рано, нужно ли е повторно изследване на HER2 статуса или хормоналните рецептори? Ами, така въпроса го разбирам като за пациентка, която някога е била лекувана. Мгм. М, Ако е скоро, да, има логика да се проведе едно такова изследване, но предполагам, че то трябва да е проведено. Тъй като за да бъде лекувана една такава пациентка, ако няма данни от рецепторите или от ХЕР, няма как да се проведе адекватното лечение, тъй като това са неща, които не могат да се отгатнат, те не се работят на сляпо. Има опитни колеги патолози, те могат да дадат този резултат. Може да се обърнете и към нашата болница да донесете парафинови блокчета, препарати, които да бъдат оценени за ХЕР или за рецепторен статус, или и за двете. Но не вярвам да е провеждано лечение без тези показатели да са изследвани. Ако тумор е отстранен, ако пациентката има предвид, че тя е с отстранен, лекуван вече тумор, не значи, че трябва да се взима отново биопсия, тъй като при тази жена няма тумор на практика, така че няма нужда от някакво повторно изследване от самото тяло. За свое спокойствие може отново да се проведе така наречената ревизия или още може да го наречем арбитражна оценка от друг патолог, който да изследва рецепторите, хера и да даде една така по-голяма яснота при конкретната болна. Добре. Благодаря, професор Дудов. Следващия въпрос е какво е таргетна терапия? Ами, таргетната, тя има и други имена. Таргетна в превод на български означава мишенна или прицелна, още може да я намерите някъде в литературата. Това е едно и също. Прицелната терапия при рака на млечната жлеза е в два основни аспекта. Единият е при така наречените хер-позитивни жени, за които аз многократно говорих и които трябва да бъдат установени още с широкоиглената биопсия преди операцията. Ако една такава пациентка преди операцията е установена като хер-позитивна, се прилага химиотерапия сега вече и с двойна антихер терапия. С две лекарства, чието нетърговски имена са трастузумаб и пертузумаб, заедно с лекарство за химиотерапия, с нетърговско име доцитаксел. Тази тройна комбинация, проведена предоперативно, най-често води дори до пълна ремисия, т.е. до пълно отсъствие на тумора. Това се доказва, като се проведе оперативното лечение и се изследват тъканите и дава вече една отлична прогноза за живота на тези пациентки, защото означава, че лечението е ликвидирало туморния субстрат и те могат да минат по-лесно през следващите етапи. Намалението на първичния туморен субстрат означава, че и евентуалните микрометастази в организма също са разрушени. Пациентките, които имат напреднало заболяване, включително с разсейване в различни части на организма, белите дробове, черния дроб, скелета, други структури и са хер-позитивни, също имат вече уникални високотехнологични възможности за лечение. Това е също лечението с трастузумаб в комбинация като двойно антихер лечение с другото лекарство, с нетърговско име пертузумаб. И имаме дори и следваща линия на лечение с едно от най-съвременните лекарства въобще в онкологията. Това е особено лекарство, което представлява комбинация от трастузумаб, който традиционно споменах се използва, който играе ролята на носител. За него се закача по специален технологичен път една от най-силните отрови в природата, наречена емтазин, и трастузумаба е само носител към тези клетки, които имат експресия на HER2. Там те, условно казано, довеждат, донасят тази отрова, наречена
емтазин и се извършва едно много мощно унищожение на клетките, които експресират HER2 и разбира се, контрол дори при пациентки с много напреднало заболяване. Добре. Следващия въпрос. Кое е най-подходящото лечение при локално авансирало и метастатично заболяване? Ами при локално авансиралото заболяване, което е различно от метастатичното, локално авансиралото заболяване означава един напреднал локално в самата гърда и регионалните лимфни възли, които са част от нея. Процес, аз искам само да започна с един апел. Не допускайте оперативно лечение в тези стадии. Не допускайте оперативно лечение. То може да изиграе изключително така лоша шега, не знам дали е точната дума, но ще доведе до затруднение и може би невъзможност по-нататък за лечение. Всяка жена, при която по едни или други причини се е случило така в живота и че заболяването се е развило доста в гърдата, ангажирало е или не е ангажирало подмишницата, но е локално, т.е. на място авансирало, се подлага на химиотерапия. Това е абсолютно задължително. Има и една особена форма на рак на млечната жлеза, наречена възпалителен или инфламаторен рак на млечната жлеза. Някой може да са чували още термина, той е по-медицински, разбира се, карциноматозен мастит. Мастит, знаете, че по принцип означава възпаление на млечната жлеза. То е нещо съвсем доброкачествено, среща се особено при жени, които кърмят, но когато не кърмят, изведнъж гърдата стане голяма, зачервена, топла, понякога с силни болки, с разтрисане, да знаете, че не само антибиотика, който вероятно ще ви изпишат и който се налага наистина да взимате няколко дни, е достатъчен. Да, той може да успокои първоначално и това, за съжаление, успокоява жените, а тази форма на рак на млечната жлеза, тя наподобява възпалението, наречено мастит, но, за съжаление, при нея има дифузно изцяло в млечната жлеза разпръснати туморни клетки и тя е абсолютна контраиндикация, абсолютно противопоказание за оперативно лечение. При тези жени се провежда активна химиотерапия, гърдата се успокоява, намалява туморния обем в нея, понякога почти до нула, и тогава отново не се прилага оперативно лечение, се прилага така нареченото дефинитивно лъчелечение. Това е един реален шанс за контрол на тази форма на рак на млечната жлеза, която макар и редка, води до понякога до пропуски, защото наистина това са много малко случаи, но те изискват тази специфична грижа. Химиотерапия с последващо лъчелечение и преценка, ако има хормонални рецептори, за последваща хормонална или както трябва да го наричаме ендокринна терапия. Добре, професор Дудов, ние обяснихме за проследяването с ПЕТ скенер след вече приложено лечение, но може би наша зрителка се включила по-късно. Може ли само още веднъж много накратко да повторим, след проведена операция и химиотерапия, очевидно в нейния случай, и лъчетерапия, в момента се провежда все още хормонална терапия, колко често трябва да се прави ПЕТ скенер? Ако пациентката вече е започнала хормонална терапия, тя наистина би трябвало да е завършила останалите си методи на лечение. ПЕТ скенера е желателно да се провежда като метод на проследяване, преди всичко, ако предоперативно е направен такъв. Ако не е направен и пациентката има рискови фактори, които налагат да се провежда ПЕТ скенер, тогава веднъж годишно, за първите 3 години след операцията, ако тя няма установен метастатичен процес в организма, е достатъчно. След това само по индивидуална преценка на онколога, който я проследява. Добре. Преминаваме към следващия въпрос. Какво предлагат новите лекарствени терапии в онкологията за лечение на рак на гърдата?
Аз споменах някои от тях, споменах някои от биологичните лекарства, особено при пациентки, които имат нужда от HER2 терапия. Друго голямо предизвикателство, огромно предизвикателство, това са пациентките с така наречения тройно негативен рак на млечната жлеза. Той се среща много рядко, но изключително труден за лечение с методите, които разполагаме в момента. Такава пациентка не трябва да се бави, не трябва да приема съвети за изчаквателно поведение, особено когато туморите са малки, жените така ги успокояват понякога, казвам, той тумор е много малък, няма нужда да се прави химиотерапия, няма нужда да се правят други лечения. За съжаление, ако той е тройно негативен, а тройно негативен означава отрицателни рецептори към естроген, отрицателни към прогестерон и хер негативна. Тоест, ако и трите показателя са отрицателни, прогнозата, за съжаление, става много сериозна и тя изисква съвременно лечение. Освен конвенционалната химиотерапия, тук хормонотерапията не може да се прилага, тя не работи. Като следваща стъпка при пациентки прогресиращи на това лечение би могло да се обмисли приложението на имуноонкологично лечение с определени лекарства, искам веднага да кажа, а не с някакви общи имуностимулатори. Това е много сериозно лечение, което се преценява индивидуално. Преценява се и дали нежеланите му реакции, които също са силно изразени, понякога дори могат да бъдат и фатални, няма при конкретната пациентка да бъдат противопоказани, тъй като всеки има и съпътстващи заболявания и спрямо тях трябва да се напасне лечението. Високотехнологични в лекарственото лечение са и някои от други химични групи лекарства, като така наречените PARP инхибитори, чекпоинт инхибитори при имуноонкологичното лечение. Но всичко това трябва наистина да бъде индивидуално преценено в зависимост от конкретното състояние на пациентката. И понеже често пъти жените идват при мен, директно те са дочули от някъде техни близки за тези възможности. Това са лечения, които се прилагат само при определени характеристики на тумора и само при напреднало метастатично заболяване. Така че дано по-малко да се налагат тези възможности да се използват, но нека те да не търсят избирателно тях, защото често пъти конвенционалното лечение е достатъчно. То вече самото е много софистицирано, много съвременно, много атравматично проведено за пациентите, защото имаме цели коктейли от лекарства, които контролират гаденето, повръщането, общото състояние. Ние даже сме така проактивни към жените, те да бъдат с една добра двигателна активност, ако спортуват, да спортуват, разбира се, в дните на вливанията, ако се чувстват неразположени, няма нужда да правят някакви изключителни усилия, но движението и липсата на десоциализация, която понякога по емоционални или други причини жените допускат, не влияе добре върху хода на болестта. Изисква се те да се движат активно, защото първо рака сам по себе си е една причина за тромбозиране, по-чести тромботични инциденти. Второ, провеждането на химиотерапия, на хормонална терапия също увеличава този риск. И за да не се получават тромботични инциденти, които понякога могат да бъдат и фатални, пациентките трябва да се движат, не значи, че трябва да дигат щанги, просто да ходят. Толкова колкото могат, толкова колкото им е приятно, не да се залежават, не да се крият в къщи, да разберат, че това е една болест, през която може да се премине. Една болест, която има изключителни възможности за излекуване дори в доста напреднали стадии, а в много напредналите за дългогодишен контрол над болестта.
Така че те трябва да живеят обичайния си начин на живот. Да бъдат сред близките си, сред приятелите си, да не се лишават, да не изпадат в безумията, които могат да видят навсякъде в интернет, за лишения от храни, за лишения на някакви безумни диети. Няма храни, които да стимулират туморите, няма храни на туморите на млечната жлеза, няма храни, които и да ги забавят. Така че те трябва да живеят пълноценно своя начин на живот, да се виждат с близките си, да се разхождат, да не се лишават от дребните удоволствия на живота, защото какъв е смисъла ние да лекуваме и излекуваме, дай Боже, някой, а той да се връща с едни жестоки, безсмислени ограничения към своето ежедневие. Целта е не само количеството на живота, а и неговото качество. Така че ние винаги обясняваме на пациентките, че не трябва да приемат някои понякога ирационални подходи в своя живот. Добре, в тази връзка, защото споменахте диетите, имаме един въпрос. Трябва ли и ако да, какви диети, определени режими на хранене да се спазват при химиотерапия? Аз още веднъж ще го кажа. Всичко, което е като обичайно хранене при конкретните пациентки, следва да продължи и по време на химиотерапията. Там има обаче някои други особености. Те не са точно заради това, кои храни са полезни или не, защото няма полезни и неполезни храни, но от химиотерапията се променят вкусовите усещания. Понякога пациентките казват, обикновено на близките си, храна, която или някакво ястие, което харесват много, то не е добре приготвено, нещо му липсва. Понякога дори водата, която пият, може да има променен горчив вкус. Това е така, защото от лекарствата, които ние използваме, обратимо по време на химиотерапията, то изчезва месец-два след това, се променят вкусовите усещания, така че жените сами трябва да напасват това, което им харесва, за да могат да се хранят пълноценно, да поемат месо в храната си, освен ако не са вегетарианци, но не тепърва да стават вегетарианци, защото това означава една гарантирана анемия, която да блокира лечението с химиотерапия. Да се хранят пълноценно, да не избягват едни или други хранителни съставки, защото най-честите митове са за захарите, за месото, едни се алкализират, други се подкиселяват, различни хранителни добавки, които ви моля да не взимате, тъй като по време на химиотерапия понякога тези хранителни добавки се включват по-активно с белтъците, които транспортират лекарствата в организма. Тоест, ако си представите, че има едно влакче, което пренася лекарствата в организма, местата в него са заети не от лекарството, а от тези хранителни добавки, които не че са вредни, а просто по-силно се захващат за транспортните белтъци в организма, т.е. тези белтъци, които пренасят лекарствата, и през това време, вместо да действат лекарствата, които ние прилагаме, те се изхвърлят непроменени, най-често с урината и изпражненията, което, разбира се, води до недостатъчен ефект. Така че съветвайте се с вашия онколог, ако трябва да приемете по медицински показания някакви лекарства, но не дейте сами да добавяте хранителни добавки, други магически неща, които могат да бъдат във ваша вреда. Добре, професор Дудов, изброихте много от съвременните методи за лечение на рак на гърдата. Приложими ли са всичките в България? Може би е важно за зрителите да споменем. Да, наистина това е много важен въпрос и аз имам така щастието да кажа, че почти всичко, което може да се приложи в лечението на рака на млечната жлеза е абсолютно достъпно в България. Първо, като започнем от оперативните техники, опитните колеги, които оперират рака на млечната жлеза, те могат да го направят наистина съгласно онкологичните изисквания за радикалност по най-добрия начин.
Лекарственото лечение, за което ние говорим и което е само под един сборен, неточен термин химиотерапия, но то е останал в разговорния жаргон и в България, и в другите страни. Тези лекарства са достъпни. Достъпни са лекарствата за хормонална терапия или ендокринна, ако трябва да го кажем по-точно. Достъпни са прицелните лечения и с трите вида анти-HER2 лекарства, така че няма нещо, от което пациентките да са лишени към момента. Надявам се това да продължи. Спомням си времена, в които дори някои от хормоналните терапии дори бяха, за съжаление, недостатъчни, лимитирани. Водеха се едни така дълги спорове. Към момента терапиите са достъпни. Лъчелечението също е достъпно за пациентките, когато трябва да се извърши такова. Има възможности за диагностика и проследяване, които са отлични и които трябва да бъдат използвани максимално от жените, за да има и най-добър ефект. Може би, както ви казах, си остава едно предизвикателство, тройно негативния рак на млечната жлеза. Това са за щастие единични пациентки, при които наистина няма точно установени критерии на провежданото лечение, тъй като туморите са много устойчиви, много резистентни и там вече опитният онколог трябва индивидуално, допълнително да прецени при тази група болни какъв да бъде алгоритъма на лечение. Но като цяло методите в България са на европейско ниво. Добре, получихме още един въпрос, професор Дудов, от пациентка. Направена е широко иглена биопсия. Според наблюдаващия лекар не е била коректна, тъй като образованието е доста дълбоко и се препоръчва оперативно отстраняване чрез поставяне на маркер. Тя моли за съвет какви са опциите, освен оперативния метод, има ли такива? Ако е било трудно, наистина при някои жени е трудно, тъй като разположението на тумора в гърдата понякога е в деликатни, трудни за широко иглена биопсия зони, се преминава към другият метод, отстраняване на формацията, нейното изследване, което всъщност след като ще се взема материал, по-добре да се вземе целият тумор. Не съветвам да отказвате едно подобно нещо, защото то ще даде информацията необходима на лекарите след това, които да преценят дали да се провеждат едни или други методи на лечение. Вие всъщност нямате диагноз, ако трябва да го кажа така в най-точния смисъл. За да имате такава и за да не се пропусне нещо от нея, включително тези изследвания за прицелни лечения и хормоналните рецептори, ви съветвам да се съгласите на такава операция. Може да се окаже едно доброкачествено образование, което да се премахне с операцията. Може да се окаже злокачествен тумор, който също да се премахне и вече ще се прецени след това обема на операцията достатъчен ли е и да преминете към допълнителни методи на лечение, след като тумора бъде характеризиран, вземайки се тази тъкан, или оперативният обем е достатъчен. Поставянето на метални клипсове помага на колегите лъчетерапевти след това да се ориентират как най-точно да проведат лъчевата терапия на козметично запазената, неусъкътяващо направена операция, за да бъде и естетическия и най-вече лечебния ефект по-добър. Добре, благодаря ви, професор Дов. Към края на разговора, може би така едни финални думи с призив. Споделихте ни, че нали, все повече и млади пациентки има с това заболяване, но пък и напоследък, през последните години, може би и наблюденията с, че жените повече обръщат внимание на здравето си. Просто финални думи към дамите, за да така се грижат по-често и по-внимателно за здравето си, за да може и вие специалистите да им помагате на време. Наистина, това е
едно щастливо явление, защото малко са локализациите, между другото, при които наистина човек може да извърши профилактичен преглед за рак. Това са млечните жлези, маточната шийка при жените, при двата пола в известна степен дебелото черво и, разбира се, рака на простатата при мъжа с един кръвен тест и толкова. От около 200 различни заболявания, обединени от името рак. За щастие, това, което наблюдавах преди много години, пациентки с крайно напреднали тумори, които се разпадаха буквално, картините бяха покъртителни, страшни за гледане, това не се вижда. Освен много възрастни жени, които живеят сами в отдалечени райони, но тук вече не говорим за подобно нещо. Така че грижата за собственото здраве и разбирането, че на време поставената диагноза води до излекуване, което е нашата цел, вече кара жените да идват в по-ранни стадии. Аз се обръщам с един апел. Всеки октомври ние си говорим доста за рака на млечната жлеза и като дойде ноември, като че ли така става едно голямо мълчание до следващия октомври. Това не трябва да е кампания. Това трябва да е една постоянна активност, която да води жените и при най-малко съмнение, а като няма съмнение, веднъж годишно, да се изследват. Да се изследват не само палпаторно, което значи опипване на млечната жлеза. Да се изследват не само, да кажем, с рентгенова снимка, наречена мамография, да провеждат ядрено-магнитен резонанс на двете млечни жлези. Това е изключително ефективно изследване, то не води до лъчево натоварване и наистина дава изключително добра информираност за това дали пациентката има нещо подозрително, много преди още да се види на мамография и по този начин да се постигне, както ви казах, едно наистина трайно излекуване. Нека цялата година да е все едно месец октомври, за да може жените да могат да намалят болесността от рак на млечната жлеза, да направят лечението много по-леко, защото колкото по-рано е диагностицирано, толкова по-леко то преминава. Лекарствата, ако се налагат такива, са по-различни, с по-малко безпокоящи нежелани реакции, но разбира се, основно е ранното явяване и ако не знае къде да отиде една жена, нека тя да се обърне първо към най-близкото и онкологично лечебно заведение, никой няма да я върне, да отхвърли най-тревожното, което може да пропусне, а ако се окаже нещо друго и дай Боже да е така, което налага по-скоро козметични или други манипулации, тогава вече може да помисли, да избере специалисти, да продължи своето лечение и наблюдение. Добре, благодаря ви, професор Дудов. Това бяха всички въпроси. Ако някой все пак е пропуснал нашия Facebook Live, може да зададе въпросите си под формата на коментари след събитието. Сигурна съм, че сме били много полезни на пациентите. Да. И съм убедена, че няма да е последната ни такава инициатива. Благодаря ви и приятен ден пожелаваме на всички. И аз благодаря. Нека да е приятен и много здраве в тия странни времена, в които живеем.